3 Нели Василева, номер 9 Мариела Салиева и номер 16 Алина Атанасова. Старши треньор на отбора Борислав Крачанов. Домакините от Перимо Варна ще бъдат водени от помощник треньора Димо Стоянов, тъй като наставникът Пламен Николов има здравословни проблеми. С номер 16 за Перун започва Денислава Пенчева. С номер 11 Мария Игнатова. 7 Дарина Киндова. 5 Вероника Иванова. 2 капитанката Стефани Кьосева. С номер 1 Доротея Тодорова. 20 Ивет Гаврилова. Номер 3 Габриела Ганчева. Номер 19 Джансел Сабри. 6 Свилена Стоянова. 9 Цветелина Лозанова. И номер 15 Мартина Димитрова. Всичко е готово. Този двобой да започне. Както ви казах, вече всички мерки са спазени. Всички състезателки преди началото на двобоя бяха проверени за телесна температура. Отговарят на изискванията. Тук бе и шефа на спортния диспансер доктор Кьосев, който лично провери състоянието на състезателките. Така че можем да се пожелаем един оспорван и атрактивен двобой. Как влизат двата тима в този сблъсък? Перун Варна допусна 2 загуби. Стартира срещу фаворита в шампионата при жените Марица Пловдив. Очаквано загуба с 0-3 гема, след това отстъпи същия резултат и на столичния Славия. Отбора на Казанлък е на другия полюс с 2 победи. Розите от Казанлък стартираха с успех срещу Славия с 3-0 и надиграха и ЦСКА с 3-1 гейма. Този кръг, третия, в женското волейболно първенство Демакс Лига има само 2 мача. Първият вече се изигра с нощи. Борът на ЦСКА победи състава на Бероес. 3-1 гейма. Току-що продължава и първия сарийски сигнал. След малко, при някои от прекъсванията, ще ви кажа кои са отложените и как ще протича първенството. Знаете, заради тази пандемия има много промени. Да видим сега първа атака за гостите от Казанлък. През блокадата отлично се справя тук Селин Салим. Диагонал на розите. Една по една ще ви представим и състезателките. Тя е на 18 години, 183 см. Е 1-0 за Казанлък. А сервис ще изпълнява Никол Пейчинова. Също националка в своята възрастова група до 17 години. Централен блокировач. Не особено добро посрещане от страна на Варненки. Все пак се справиха. Върнаха топката в полето на съперника. Отново блокалата не бе по най-добрия начин построена. Втора точка за Казанлък. Прави впечатление, че има няколко състезателки в розите от Казанлък, които са играли за Перун Варна. Една от тях е разпределителката Десислава Тодила, която е наша националка по плажен волейбол. Също в ефира на Биланби Спорт TV сте наблюдавани нейните изяви. Сега отново сервис Никол Пейчинова. Този път не го насочи по най-добрия начин. Доста го пресили. Топката излиза фаул. Първа точка за Перун. Останалите, които са в състава на Казанлък и са играли за домакините от Варна, са Рая Кирова с номер 13 и капитанката на розите Кристина Йорданова с номер 8, така че познават се изключително добре. Искам да кажа, че това са два от най-младите състава в женското волейболно първенство. Тук е Селим също много високо над блокалата и над мрежата и равенство 2-2. Най-голямата така по години е Пламена Кораменова, 20 години, а имат и 14 годишна гостенките Симона Анастасова с номер 1. Така че изключително млад състав и млад наставник, воден от Борислав Крачанов. Да видим сега тази атака на розите. Неудобна топка за Селин Салим в мрежата и Перун повежда в резултата с 3-2. Имах възможност да говоря с Борислав Крачанов, който сподели, че амбициите са да влязат в призовата тройка. Няма да предполагам ни си правят иллюзии и останалите, че хегемона отново ще бъде Марица в Демакс Лигата и този сезон. Докато Пламен Николов преди началото на първенството, заедно с другия варненски наставник Ставра Димитров, по-късно ще стане въпрос, трябваше днес да предаваме и матча на другия тим от морската столица Варна ТКС срещу Славия, но отново заради COVID-19 срещата бе отложена. Сега Деси Тодева опита по къси диагонал да изненада бившите си съотборнички. Топката обаче излиза в аут и отново 4-3 в полза на Перун.
Състава на домакините също има доста млади състезателки на 15, на 16, на 17. Най-опитната е Стефани Кьосева, капитанката на също националка по плажен волейбол с номер 2. Но с най-стабилните посрещачи. Сега неубедително посрещане пък от страна на либерото на гостите Мариела Салиева на 18 години. Не прецени добре подхода си към топката и 5 на 3 за Перун. Със сигурност са амбицирани в своята зала варненки да стигнат до първи успех, а дори и до първи гейм като за начало. Тук не внимаваха в защита. Можеха малко по-съсредоточено да отиграят тази ситуация. Имаха добра възможност. Четвърта точка за Казанлък. Волей. И на сервис сега с номер 8 капитанката Кристина Йорданова, също бивша играчка на Перун. Посрещач също национал своята възраст на 18 години, 178 см. Хубав сервис и необирително посрещане тук на Дарина Киндова, другата наша националка по плажен волейбол, и тя е на 17 години с голямо бъдеще, 1,80. Равенство 5 на 5. Отново на сервис е Кристина Йорданова за Казанлък Волей. Отново по същия начин. Този път обаче Киндова бе стабилна в посрещането. Бе хваната сега на двойна блокада Вероника Иванова, 16 годишната нападателка на домакините, и гостинките излизат напред в резултата 5 на 6. Добра серия тук прави Кристина Йорданова. Тя е една от най-резултатните в своя тим. Топката е на линията. Седма точка за розите от Казанлък. Не е особено добра преценка на варненския тим. Тук е момента най-опитната Стефани Кьосева сега да мобилизира своите съотборнички. Да се успокоят. Много млади са и от двете страни на мрежата, така че още едно много добро изпълнение от начален удар на Кристина Йорданова и осма точка за гостуващия тим. Добра серия прави Йорданова. Да видим дали Димо Стоянов ще реагира с смяна в случая, но за сега не виждам да прави такава. Тъй, че ще продължи серията си. Наистина, доста сериозни са изпълнението от началния удар. Ето отново затруднява Киндова. Много трудна топка и отлично от игра на Стефани Кьосева. Казах ви, най-опитната, много хитро, технично прехвърли и в самия ъгъл на игралното поле. Бележи шеста точка за своя отбор. 6 на 8. Не особено добро посрещане. Добра блокада пък от страна сега и на домакините. Тук обаче хитро изигра ситуацията Селин Салим. А блокадата бе на Ивет Гаврилова, само на 15 години. Много, много млади момичета. Ето пък тази пандемия дава шанс на девойките в школите на почти всички наши отбори да докажат, че идва достойна смяна. При резултат, че 9 на 6 за Казанлък, сервира Елина Стойчева. Отново към Стефани Кьосева през блокадата. Блокаут. Втора точка за капитанката на варненки. 7 на 9. Спокойни са сега и двамата треньори. Разбира се, в началото на двобоя сме. Очакваме, както ви казах, още един интересен сблъсък. Казанлък излиза за трети пореден успех, а Перун за първа победа в първенството. Но първата цел според Димо Стоянов е спечелването на гейм. Да видим дали ще бъде този. Къса комбинация сега. Изненада варненки. Стефани Кьосева буквално в последния момент само прехвърли топката Тодева. Добра възможност
И точка, точка за Ивет Гаврило, 15 годишната надежда на Варненки, висока 180 см, центъра на Перун, бележи 8-ма точка за сините в този двобой. Димо Стоянов сега обяснява нещо на резервните състезателки. Деси Тодева добре обърна фронта на атаката и нямаха шанс тук домакините след доброто вдигане на Тодева и добре насочената топка от Селин Салим. Десета заказана от Воля, именно тя и ще сервира. Получава сега указания от Борислав Крачанов на къде да насочи сервиза, да видим какво точно. Киндова добре се справи, отново тя. Тройна блокада срещу нея. Пусната топка, очакваха я тук. Добра атака на Вероника Иванова. Дълго разиграване тук, да видим как ще завърши. И отново Ивет Гаврилова, бурна радост за Перун. Девета точка в техния актив. На сервис именно тя ще изпълнява. Много добър първи гейм, добре се включи 15 годишният център на Перун. Възможност отново Варняки да изравнят резултата. Добро посрещане от играната вече комбинация. Тодева към Селин Салим и отново носи успех. 11-та точка за розите от Казанлък. С номер 13 Рая Кирова. Също бивша съседателка на Перун. Посрещачка 18 годишна, 176 см. Да видим сега нейното изпълнение от начален удар. Малко почивка е дарила на Ивет. Тук именно най-опитната се пропука Стефани Кьосева. 12-та точка за Казанлък Волей. И Димо Стоянов реагира, взима първото си право на прекъсване в този първи гейм. При резултат 9-12. Доста по-добро е настроението в лагера на Казанлък Волей. Бих отличил също и младите състезателки на Перун. Оспорвано започва тази среща. Първия гейм. Нито един от двата отбора за сега не може да се откъсне повече от 2-3 точки. По-скоро това прекъсване е за да се успокоят младите състезателки. И определено барометъра тук на Перун е Стефани Кьосева. Именно тя обаче допусна грешка. Сега с личен пример трябва да поведе своите съотборнички към спечелването на този жадуван първи гейм. Начален удар обаче за розите от Казанлък. Отново Рая Кирова изпълнява. Отново не се съсредоточено посрещане. Този път Дарина Киндова. 13-та точка за гостуващия тим. До 10-та точка всичко бе равностойно. Сега обаче още една серия. Началото на гейма Кристина Йорданова направи такава за Казанлък. Виждате как чувате по-точно как са подкрепени гостенките от резервните състезателки. Кирова. Този път добро посрещане. И технично, технично тук пусна топката Мария Игнатова. Разпределителката на Варненки печели 10-та точка. Не очакваха такова продължение. Именно Игнатова сега на начален удар на 16 години, 172 см. Без проблеми за либерото на гостуващия тим. Трудна топка за Кьосева. Не рискува и 10 Тодева, макар и с известна доза шанс, печели 14 точка за своя тим. Срещу 10 на Перун. Никол Пейчинова сега на начален удар. 17 годишна, 183 см. Също националка до своята възрастова група е един от централните блокировачи на тима от Казанлък. Да видим с какво тя ще изненада. Много
добре насочен и Киндова определено посрещането не изпори в този първи гейм. Доста грешки направи тук, но ги отдаваме на младостта. И Димо Стоянов отново взима правото си на прекъсване. Да видим какви корекции ще внесе. Тоест сега е първото прекъсване. Първото бе при техническо при 12 точка. Но определено има спад в играта на домакините от Перун. Отдаваме го на напрежението. Докато поуспокоиха се пак техните съпернички и резултата е на лице. Борислав Крачанов отново персонални указания към Никол Пейчинова. Тято изпълнява начален удар за казълнат волей. По същия начин и отново в Киндова е насочен той. Усетиха слабото място. 16-та точка за Казанлък срещу 10 на Перун. Това е най-голямата разлика от началото на гейма. Този път обаче прекали по един и същ начин и топка в аут. 11 на 16. Гледал съм Дарина Киндова, която участва и ни представя заедно с стадиона на Европейското първенство по плажния волейбол за девойки. Голям потенциал, именно тя е сега на начален удар. Да видим как ще се реваншира с помощта на филето. Топката се пак премина в противниковата страна и точка 12-та. Ще успее ли сега Киндова да върне няколко точки и отново да се завърже този гейм. Първи между Перун и Казанлък от третия кръг на женското волейболно първенство Демакс Лига, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. От залата на първа езикова гимназия, страхотно изпълнение сега. Много добра вдигната топка и отлично насочено по диагонала на Кристина Йорданова. 17-та точка за розите от Казанлък срещу 12 за домакините от Перун. Деси Торева на начален удар. Кьосева стабилна при посрещането. Добре е по правата. 13-та точка за варненки. Доротея Тодорова много дава място си на младата Ивет Гаврилова, 15 годишното момиче, което се включи отлично. Тук технично опита да играе Кристина Йорданова и рискът се оказа оправдан. Топката е добра. 13 на 18. Отново капитанката на тима от Казанлък. Гледа статистиката внимателно. Борислав Крачанов, един от младите волейболни специалисти в женското направление у нас. Доста попресили тук Кристина Йорданова. Добре дошло за Перун. 14-та точка за варненки. Да видим ще успеят ли да стопят част от пасива, който бе 6 точки. Сега е намален на 4, но главно и методично Казанлък се доближава до успех в първия гейм. Вероника Иванова. Не особено добър сервис. Киндова и Ивет Гаврилова не може да пусне топката. 19 на 14 за Казанлък. На начален удар сега ще видим и Елина Стойчева, друг от центърните буклорвачи. На 18 години, 180 см.
Трудна топка за разпределителката. Посрещането за сега се явява Ахилесова пета на домакините и Димо Стоянов отново след поредната грешка от началния удар. При резултат 14-20 взима правото си на прекъсване. Отново 6 точки преднина за Розите от Казанлък, които във втората част на този първи гейм определено показват по-голямо самочувствие. Да видим, ще имат ли сили да се върнат и да понамалят малко този пасив от 6 точки. Ставали съм свидетели на къде по-големи обрати. Продължава сега. Или настойчива. Ако стабилизират посрещането, варненки със сигурност ще имат повече шансове. Много добро изпълнение на Ивет Гаврилова. Видя празно пространство и насочи точно там топката. Не очакваха нейните съперенички. 15-20. Наистина. Много добро включване както и на Ивет, така и на Вероника Иванова. На 15 и на 16 години. Радващо е, че имаме такива млади перспективни състезателки. Стефани Кьосева. Малко нова фаут. 15-21. Сега ще видим и сервиза на Селин Салим. Друга националка. 18 години, 183 см. Основен състезател в селекцията на Борислав Крачанов. Този път Киндова е стабилна. Но двойна блокада срещу нея. Успя да се справи. Но въпреки това 16-21. Игра Денислава Пенчева за Перун. Друг от центрите. 17 годишна, 1,80. Да видим. Не се разбраха тук в защита. Деси Тодева опита да дигне ръка, но нямаше подсигуряване тук. 17-21. Дали пък това не е импулса за варненки? Надявам се, чувате каква е подкрепата от резервните скамейки. Представям си, ако имаше и публика. Грешка обаче тук на Ивет. Все пак е на 15 години при изпълнението на този начален удар. Смяна. Вероника Иванова отстъпва мястото си сега на номер 19. Джансел Сабри за първи път от началото на двубоя. Тя е на 17 години. Да видим като диагонал как ще се справи случая. На сервис се Рая Кирова при резултат 22-17 за Казанлък. Само 3 точки делят Розите от спечелването на първия гейм. Добра блокада на Деси Тодева. 23-та точка. Точно изпълнение, доста в аут. Опита да изненада тук съперничка. 18-та точка за Перун. Разпределителката Мария Игнатова сега на начален удар. Имат все още шанс при една хубава серия. Домакините от Перун да претендират за нещо повече в тази първа част. Стабилно посрещане, добро вдигане на Тодева и безкомпромисна атака тук. Стига до 24-та точка състава от Казанлък. Геймбол за Розите. В игра се връща Илина Стойчева. Никол Пейчинова ще изпълни този начален удар, с което може да сложи точка на спора. Тодева реши да изненада.
Очакваха. Добра игра на Селим, сега в защита прехвърлят възможност за Перун. И те пропиляха, може би най-дългото разиграване от началото на двубой. Тройна блокада срещу Илина Стойчева, която слага края на този първи гейм, който е спечелен от състава на Казанлък Волей с 25 на 18 за 25 минути игра. Наистина добре започна тази среща. Оспорвано в средата на гейма обаче Казанлък Волей с една серия успя да узакони своето превъзходство. Така сега следва кратка почивка, отдих за двата отбора и тактически указания от двата щаба. Казанлък Волей повежда на Перун Варна с 1 на 0 гейма след 25 на 18 в тази среща от третия кръг на женското волейболно първенство от Демакс Лига, което наблюдавате пряко в ефира на Билан Би Спорт ТВ.